Здравейте, приятели! Днес ще изненадам децата, като им купим кученце и котенца. Гледайте до края, много са сладички. Както може да видите, има много хелоуински декорации. Отивайте в Shorts да гледате видеото и го лайкнете. Момичета, ставайте! Ох, много ми се спи. Хайде бързо, трябва да пътуваме, хайде. Какво? Нищо, ще разбереш по-късно. Време е да слезем по асансьора. Приготвила съм ви мини сладки десертчета от за Хелоуин. Вау! Ето сега и двете имате по мини десертче, после и кексче. Много вкусно! И аз искам, и аз. Ето и на тебе. И сега ще ви дам от шоколадовите паячета. Заповядайте. Беше много вкусно. Да. Знам, че си искаш играчка. Заповядай. Ще извикам такси. Така. Хоп, апа, ето го таксито. Хайде, влизай. Чакайте да отворя вратата. Влизай. Така. Така. Еми, деца, тръгваме. Вау! Кое кученце? Искам ето това. Ето това тук. Ах, много е сладко. Не влизай при зайците. Не при хамстърчетата. И това коте го искам. Трябват ми още две котенца, избери си. Това и това. Хора, ще трябва да спрем с снимането, защото ще има втора част на това видео. Така че довиждане!